Наемни убийци представят хлебарките и това, което не знаете за борбата с тях. Ползвате без резултат различни препарати и методи. А хлебарките стават все повече и решавате професионалисти да отстранят проблема ви. Искате да напръскаме само в кухнята и да ги унищожим напълно, но грешите. За 100% ефект се обработват едновременно всички помещения. Мислите, че след като напръскаме хлебарките ще дойдат отново от съседни жилища. Но те ще умират до 48 часа след преминаване върху напръсканото и така минимум 6 месеца. Искате хлебарките да изчезнат веднага след като третираме. Но трябва да изчакате между 7 и 21 дни в зависимост от вида и популацията им. Така препаратът ще унищожи всички хлебарки, а не само единични екземпляри. Ако забелязвате дори единични хлебарки през деня в жилището си и желаете 100% гаранция за качество, ще трябва да напръскаме повторно след 20-30 дни. Пръскаме един или най-много 2 пъти срещу хлебарките и очаквате вечен ефект. Но това са най-устойчивите насекоми и трябва периодично да се третира срещу тях. Затова жилищата се изпръскват превантивно поне на 6 месеца. А повечето търговски обекти се обработват ежемесечно. Не му мислете, а се избавете сега!